В края на октомври във Варна ще се проведе най-мащабното извън столицата международно технологическо събитие InnoWave 2017 Business and Startup Conference, което събира за първи път в България световни брандове като Facebook, Google, Amazon, Salesforce, Alibaba, Yandex и фондове за рисков капитал от 3 континента. Тяхната основна цел ще е да помогнат на посетителите на форума да направят дигитална трансформация на бизнеса си и да продават глобално. Добро утро на Димитър Василев и Диана Иванова. Добре дошли. Добре дошли. Млади хора, защо се захващате с стартъп компании, с иновативен бизнес, с дигитална търговия и въобще с всичко това? Добро утро на вас и на вашите зрители. Виждаме, че в България и във Варна има всички предпоставки да се развие дигиталната икономика. В смисъл, Варна има всички предпоставки да стане дигитален хъб в Европа. Виждаме, че големи световни компании позиционират България като една от водещите дестинации за развиване на IT бизнес. И лично нас ни мотивира тази възможност да помогнем на други хора също да развият своя бизнес, да могат да се докоснат до големите компании, да почерпят опит от тях и да покажем световните фондове на големите играчи в световните инвестиции, че в България има много големи компании, защо не следващия Бил Гейтс или следващия Марк Зукърбърг. И как се започва един стартъп бизнес, една стартъп компания? Това е нещо, което тепърва ще предстои на всички да разберат на събитието. Така че, не знам. Но като че ли все повече млади хора точно с това се захващат, дори още докато са в университета. Да. Виждаме студенти, които изведнъж започват да богатеят много именно по този начин. Аз включително съм студент и изпитвам голям интерес към точно това нещо и тъй като все повече хора изявяват интерес, това е невероятна възможност. Трудно е да бъде подминато като възможност. И това мен лично много ме радва, защото България има много възможности и напукна мнението на много хора, които смятат, че няма бъдеще в България. Виждам как все повече млади хора виждат, че тук има бъдеще и се връщат от чужбина именно в България. Студентите са, младежи са в една много хубава позиция, че те не са обременени с ежедневието. Те имат прекрасната възможност да бъдат креативни, да развият своите идеи, учейки за тяхната професионална реализация, паралелно с това да развият продукт, който да стане световно разпознаваем и голям. Възможността, която даваме в момента, е отворена апликационна форма, в която могат всички хора с идеи да кандидатстват. Ние ще селектираме 30 най-добри идеи в Европа, понеже сме част от European Startup Network, която е мрежа от 21 държави, всичките стартъп екосистеми. И давайки възможност на нашите стартъпи да се презентират на сцената, ние ги представяме пред фондове, над 10 фонда от щатите. Те са много големи фондове, които инвестират стотици милиони годишно. Те идват в България да търсят таланти. Като говорим не да ги търсят да ги откраднат, ами да ги търсят да инвестират в тях, да се развие продукт, който да е базиран в България, да продава глобално. И това е темата на цялата конференция. Be Digital, Go Global. В смисъл, говорим за дигитализация, дигитална трансформация. Мен прави впечатление, например, че вие всъщност сте успели да привлечете като така един от лекторите изключително име като Дрейтън Бърт. Каквото и да си говорим, през последния четвърт век това е една от най-значителните фигури в директния маркетинг. И то точно в това му развитие. Да, ще бъда много честен с вас. Първият път, когато поканихме Дрейтън Бърт преди една година, той поиска един невероятно голям хонорар да присъства и когато видя какво седи зад организацията, че сме хора, които правим всичко с желание и не за пари, просто искаме да случат нещата, той идва за втора година при нас без да иска хонорар. Иска да помогне да се развием и да помогне на българския бизнес да се позиционира глобално. Сега, какво е важно обаче да се разбере? Когато все още сме в ерата на перфораторите и си дупчим билетчетата, а в същото време говорим за една дигитализация на бизнеса и на административните услуги, какво е важно да се разбере от хората най-вече в този все по-глобализиращ се свят, който можеш да си седиш във Варна на плажа и в същото време да работиш в Токио? Най-важното е да се види възможността.
че работейки дигитално и глобално, ти не си обременен от местна инфраструктура и от ситуацията в страната, в която работиш. Ти можеш да си развиваш продукта на местно ниво и съответно да имаш милиони потребители в цял свят. Това е нещо, което е важно. Също е важно да се разбере, че бъдещето е комуникацията, дигиталната комуникация и всичко минава през това. Цялата икономика върви на там да бъде дигитализирана. Сега, например, тази административна реформа, за която се говори, въвеждането на все повече електронни услуги, на все повече споделени услуги между отделните министерства, ведомства, институции, въобще каквото и да е. Как би подпомогнала, например, един такъв бизнес, особено пък по отношение на младите хора, които още учат и са, както се казва, на никъде. Той знае, че като завърши, му искат стаж, който той няма и въобще. Говорейки за дигитализация на администрацията, говорим за нещо наистина хубаво, нещо, което за пример може да дадем Естония и се вижда как се случват там нещата. И нещо, което също е хубаво да кажем, нали, че при нас ще бъде country менеджера на Alibaba за Турция, който реално е една от темите, които ще развие точно това. Как държавата да подпомогне младите хора и съответно да им помогне да стартират по-бързо бизнес, въпреки че наистина се оказва, че специално във Варна е в пъти по-бърза регистрацията на фирма, отколкото на други места в света. На други места в света, дори Варна, първенец по... Ами дадена е в класация като една от дестинациите за най-бързо стартиране на бизнес. Може би заради по-лесната комуникация с администрацията. И нещо, което също искам да кажа е, че говорейки за големи фондове за рисков капитал, за първи път в България ще присъстват Indiegogo. Това е компания за краудфандинг, една от най-големите в света. Те идват специално при нас също да покажат, понеже много от стартиращи компании решават да намерят финансирането си чрез финансиране от тълпата. Така е буквалният превод на краудфандинга. И повечето се чудят как дадена кампания е успешна, а друга не е. Точно това ще покажат от Indiegogo, които идват специално за форума и да помогнат на хората да могат да се позиционират добре. Както става ясно непрекъснато от съобщенията, които чуваме, българин държи парите си в банка, не ги влага в бизнес. Аз лично не мога да си представя защо се случва така. Защото вашия пример е, че наистина има така достъпни... Истината е, че има един мит, че всичко е много лесно и бързо се случва, обаче в един момент, когато тръгне стартиращия предприемач, стартъп компанията, се оказва, че за момента в България няма фонд, който да финансира неговата идея на етап идея. И нали, в момента се работят, стартират нови фондове български, докато се случи това, ние гледаме да не оставяме хората, които имат идеи, да се чуят какво да правят, ами се опитваме да помагаме и да случат наистина нещата. Благодаря ви много за този разговор.